Поставя го сега там, обаче просто го направи хубаво. Да легне. Вече е добре, нали? Да, просто да легне. Да оформя, нали? И сега трябва да направиш кръгла. Там, където има дупки, слагай. Така. Така как е? Страхотия. Ето тук малко му служи. Къде? Тук отпред. Така. Не, отпред. Към тебе. Так. Да, наслагвай му там да стане кръг. Това, че да лягаме на снега. Какво? Да лягаме те на снега, да не се цапаме. Кое? Така. Това е, че като правим да не се цапаме. Те сега другата част. Айди, Нина. Аз влизам. Добре. После ще снимам и края.